Официално откриха 47-то Народно събрание. Първото заседание бе открито от най-възрастния депутат, доцент доктор Силви Кирилов от Има такъв народ. След клетвата на народните представители и двата химна, президентът Румен Радев изнесе реч. След него на парламентарната трибуна излязоха и лидерите на политическите партии. Новият председател на парламента е юристът Никола Минчев от Продължаваме промяната. Той обяви и ръководствата на парламентарните групи. Водач на Продължаваме промяната е Андрей Гюров. Групата на ГЕРБ СДС ще бъде водена от Десислава Танасова. Мустафа Карадайъ е начело на ДПС. БСП е водена от Корнелия Нинова. Тошко Йорданов остава начело на групата на Има такъв народ, а председател на Демократична България е Христо Иванов. Костадин Костадинов ще води най-малката формация в новия парламент – Възраждане. Следващото заседание на новия парламент ще се проведе на 8 декември в сряда.